Здравей, пичове, аз съм Пеп и ще играя God Game Imperium. До сега играх и пак се прецакаха тъпите програмки, но най-сетне оправих проблемите и този епизод ще атакваме, защото се бях развил. Атаквам ли изобщо? Какво? Стана ли? Аз го бих, бе. Айде, още едно. Ето я мисля, че ми е. Ето тук. Ето я. Ще го бия. Този път аз ще ги разпределя. На стълбището ще има... Добре. Така. 3. И другото ще е автоматик. Да. Гледайте колко бързо. Сега ще се върна в замъка и ще правя каквото трябва да правя. Айде бе, немате ли нещо за мене бе? Не. Оху! Да. Друг път. Какво да направим? Трето ниво, колко е готино, гледайте. Какви работи стават тук. Я видим на последното ниво какво е. Леко. Моите вече се връщат, опустошено е всичко. Те са до мене, ама са много мощни. Те са на легендарно ниво. What? Човек. Ето още едни има такива. И те. Хайде, така двойно. И атака. Аз няма с кой. Така. Ще трепем. Те ги отрепахме. Всички се връщат. Кой ще се върне пръв? Ще наблюдаваме. Аз се обзавам. Легендарно. Така. Дърво. Благодаря. И какво да направя? Охо, чест. Yes! Това е нещо. Сега. След тези материали мисля да си крафна малко така произвеждане. Кола. Това много дърво ми иска. Не искам, айде. Ям. Нищо не става, няма нищо. Опа. Я видим какво става в кланчето. Моето кланче, да видя нещо да напиша. Що не ми да? Онлайн! Охо, има онлайн приятел, бе! Едва Стига. Вие сте много мощни. Не мога ли? Аз на цял екран не мога да чатя. Не бехте казали. Опа. Хора, ще си рекламирам канала. Ето така. Сега си напиша името. Готово.
И така ще продължаваме. Я остав съюза. Новобранец, това сигурно съм аз. Тази буква, тирири. Хайде, почваме да се цепим. Кой да цепа? Е тоя или пакетото? Е, това са руини. Баронет Крал Калуян. Е, той ми изглежда добре. Той е супер! Заповядай. За секунди няма да има. Враца! Хора, и сега ще му вдигна. Първият епизод няма да е много интересен. Хора, като нуждата от нещо да правя няма и няма какво да правя в момента в тази игра. Ще ви кажа чао и ще се видим следващия път. Само да си видя съобщенията и да си ограбя. Да не ми стои. Окей. И така, хора, да ви харесва клипа и бай-бай, абонирайте се. Опа.